Безплодието представлява медицински проблем, свързан с трудности при зачеването. В повечето случаи то се определя като неспособността на жената да забременее след 12 месеца на незащитен полов акт. За жени на възраст 35 и повече години ситуацията е малко по-различна. В рамките на 6 месеца се счита за признак на безплодие. Причините за безплодие могат да бъдат различни, като състоянието на репродуктивната система, хормонални нарушения или здравословни проблеми и при двамата партньори. Често е важно да се проведат медицински изследвания, за да се установи точната причина за проблемите с зачеването. Стресът, начинът на живот, възрастта, както и наличието на определени заболявания могат също да окажат влияние върху плодовитостта. За много двойки проблеми с зачеването могат да бъдат емоционално и психически стресиращи, затова е важно те да получат подкрепа както от близките, така и от специалисти в областта на репродуктивното здраве. Ако вие или вашият партньор имате подобни затруднения, е добре да се обърнете към нас, за да ви намерим подходящ специалист по репродуктивна медицина в Турция, който може да предложи нужните изследвания и лечения с най-нови технологии, за да се увеличат шансовете за успешен опит за забременяване.